На тема цената за биткоин и неговото бъдеще. Това може би е най-важната новина в историята. Доста силни думи от Макроскоп. За какво става на въпрос? Пенсионния фонд в Тексас на пожарникари алокират 25 милиона долара в биткоин и етериум. Този пенсионен фонд за такива пожарникари в Хюстън алокира тия 25 милиона от 4 милиардно портфолио. 4 милиарда са ужасно пари. 25 милиона фона на 4 милиарда е почти нищо. Но все пак правят алокация и го правят, нали, по-що, все пак е пенсионен фонд. Така. Разучавахме този нов asset class, нали, криптовалутите, и нали, такова, са възнамерявали да го добавят към тяхното портфолио от известно време насам. Той се превърна в един asset class, който вече не можем да игнорираме. Много интересно. Тъй като, нали, по принцип да намалиш риска и да имаш по-добра възвръщаемост, трябва да инвестираш в различни неща, трябва да диверсифицираш. Биткоин, точно това е странното. Трябва да му се вдигне цената, за да може все повече и все повече да диверсифицират в него. Тъй като повече и повече институции започват да адоптват биткоин, ще има повече и повече динамика, която ще се развива върху supply and demand, търсене и предлагане. Да имаш физически актив, истинския токен, ни дава една възможност за доход в бъдеще. Фондът, който отговаря за пенсиите на 6600 пожарникара и тяхните семейства, повече от половината пари са инвестирани в common и private equity. Не знам как го преведа това. Но също така в локални акции, доместик, нали, локални за тях, местни, интернационални акции, бондс, имат си пари в кеш, както и недвижимо имущество. През юни месец техния план за пенсиониране, провайдър, който се казва For Us All, дал на клиентите си опцията да инвестират до 5% от тяхното портфолио в криптовалути. Хората от Съединените американски щати могат да бъдат в disadvantage, как е на български, да са в кофти позиция, ако не им се даде възможността да диверсифицират в криптоактиви за техните пенсионни условия. По-рано тази година Grayscale също са казали, че виждат пенсионни фондове да влизат и да купуват GBTC. GBTC, между другото, е 20% дискаунт, нещо такова, нещо абсурдно е в момента GBTC-то. Който е възможно да купува GBTC, може би не е лоша идея да проучи откъде, как и да види дали не е добър трейд, дали не е нещо добро, какво купиш.